Продавам това Hitachi. Напълно обслужено и почистено. Има си своите забележки. Почвам от тях. Тук край е леко стопено, което не пречи на работата. Антената не е цяла. Иначе си има капак на батериите, кабел захранваш. Така отпреде тая. Капака на това гнездо е лепен, приспособяван някакво. Не е доправено като хората и се отваря така малко трудно. Иначе работи всичко. Това копче тук, то и без това няма никаква роля. Да, е счупено. Това, прилично радио. Има си AUX. Приличен звук. Пренавива напреде, назаде. Другото гнездо ауто-реверс, трудно се отваря. Така.